Здравейте, приятели! Днеска, поне ще си чисти лично оръжие и ще заснем едно клипче, може някой, който се интересува от такива неща, да му свърши работа. За аджеми хора. Първо, трябва да се изкара пълнител. Вътре е зареден с бойни патрони. Натиска се този бутон и се вади. Трябва да бъдат 8 броя. 7-8 броя. Оставяме ги настрани. Сваляме предпазител и правим контролен изстрел. Как се разглобява? Ще ни трябва тук малко инструмент, ще ви ги показвам в процеса на работа. Значи първо пускаме предпазителя, скарваме скобата. То се малко стигнат моя, почти не е гармено с него, не е стреляно. Много трудно да излиза. Ето го. Има, руснаците имат клипове, който не знае руски. Може да си го. Това е за аджеми, е достатъчно добре разглобен. Аз ще разглобя иглата. Можете, само с шомпола, да си отвиете. Аз съм си взел отверка, така че да си отвиете и дръжката. Ето къде е. И се вади настрани. Да не бъде се не изкарвам. Той ще изключително стегна пистолет. Почти не я ползвам. Надо ли ще има 10 стрела. 10 пъти да е стрелян с него. Така! Ползвам барисол. Това е. Как се чисти? То се чисти в момента. Но да ви покажа набързо как се чисти самия пистолет. Даже ето го къде е чистено, като че ли ръжда пуска, не мога да разбера какво е. Не е гармено, а пък така, слагаме тук. Сега ще изкараме иглата. Това е по-важното. За джемиите не ги съветвам да я валят. Дига се нагоре. Още нагоре. То се много стигнат, много трудно излиза. Ето къде е. И ще го виждам. Биноклите ги няма. Така. Това е достатъчно разглобен пистолет. Пълното разглобяване да се го правят в работилницата. Тук е другото болче. Така. Сега ги да мокрим с барисола. Слагаме тук където е иглата. Аз съм го чистил, така че не трябва да пускам много мръсотия, но просто има един клип, някой го интересува да му свърши работа, особено за иглата, аз по-специално. Това тук всеки може да го направи, който има оръжието си, пак е кавал курсове и малко да постои. Така. Сега. Тук си навиваме малко. Това е и много качествено направено, така, защото му е зашупи самата клечка за зъби. Стана работата с пистолет. Не го ползвам, пък е цапан, сложи ми. Се гърми. И е по-чисто. Как става, не знам. Това е българска. Макаров, само че произведен в България. Закупи го от един колега. Ето сега вътре, където е самата игла. Какъв е за иглата. Сега ще ви се опитам да ви покажа как се сглобя иглата. Това е най-най-най важното. Не, другото не е проблем. С малко мамата бай, той не ще стане. Но той, ето пак е, че преди малко почистих. Пак пускам нищо, не знам това нещо, дали мога да фан, дали ръжда, дали някаква смазка. Не мога да разбера. Преди малко го вадих чист памук. Няма и половин час. Нищо не мога да фана този пистолет. Седацията ли му пада? Да. Пак да брък.
сантиметри. Все е чисто. Отпред тук, кажем тук и това нещо. Тук това нещо, няма да се вижда. Тук се изчиста добре. Където е иглата. Ударника. Тук е чисто. Така, сега. Слагаме в шампула парцал. Трудничко, защото е тия причина. Телефона. Така. Бъркаме вътре. Долуто. Долуто е чисто. Сега ще му сложа малко. Аз се ползвам бърсло и като смазка, и като почистване. Но защо иглата там? Оксидация ли пада? Мога да разбера. Така, тук е чисто, няма проблем. Няма да засече. Така. Тук повече няма да го бараме. Избърсваме си го навсякъде. Бърсам, така че няма проблем. В смисъл, по-лесно ще го почистим. Добре, и го вкараме. На место го поставим. Готово. Болта. Ще ползвам отвърката със също това с шампула, като този тук. Шампула си има. Ето как е. Само е шампула си има отвърка, не е проблем. Стягаме нормално. Забърсваме. Не е много силно, защото ви казвам, че аз се ползвам и като смазка. Нямам проблем. Само тук рамата ми прави някакви мизеричи. Пуска някакви мръсти и отидват. Не мога да кажа. Сега, за какво ми беше? Това го разбрахме, където е иглата го слагаме. И тук трябва да има някакви да не крием. Да, чисто е. Съм ги чистил преди половин час, няма и чаташ. Но, защо се получава това нещо? Не знам. Добре, все. Забърсвам много вътре. И сме почти готови сега. Остава фактически иглата. Важното нещо. Цялата дънданието ви показвам. Това тук всеки може да си го направи. Никакъв проблем. Някойто смисъл го интересува се. Сега, ето пак, преди малко беше, вижте, излиза че като раздали, не мога да разбера. При положение, че преди малко съм очистил, защото ме оксидацията му е много тъмън, да. Изглежда, че байроснак е по-добър. Може правим тяхна технология, с техни лицензия. Все едно е старата смазка така. Аз не съм го мазал с маска, с дикан, с барисола. Ползвам така. Сега. Тук е да ви кажа и за пружината. Ще я пръсна малко. Хем ще снажа, хем ще почистим. Жената няма, използвай момента, защото иначе тук ще се стане всичко миризми. Ще е омазано. Ето къде е.
Тотално. Сега имат само една особеност, трябва да знаете. Тук е трудно влиза. Тук влиза лесно. Ето как е. Тук е много лесно. Ето над стена. За мало умници като мен. Пак тук е лесно. Тук е трудно. Трудното трябва да влезе навътре. Така. Иначе ще заседне рамата. Добре. Сега остава най-трудният момент. Особено при този пистолет. Да се вкара иглата. Аз ще ви покажа как трябва да тръгне и ще отида на по-светло место. Тук май няма, може ще се пробвам да сложим биноклите. Рамата ще чернеш да я минем и да пробвам го злобяваме. Добре. Така. Ето къде се сложа с биноклите. Се опипва и няма как да стане. Как? Да видим. Ето къде е. Погадам го. Так. Обръщаме го. Така. И сега. Дали ще се види да е близко. Този профил е където е отворен. Чакай се опитам да го покажа, че мога си да. Ето виждате ли го тук как е като... Дай го колкото можеш максимално близко. Е така как е изрязан, като се едно, като гъма много такова нещо. Това трябва да сочи наляво. Ето това нещо. Ето това нещо на иглата. Трябва да сочи наляво. Залепих с неща. Добре. Значи това го държим така, казахме. Се опитаме да го сложим. Трудно става. Който мисля, че няма да го направи. Това не е проблем. Може само да без да го разглобява, също се почувства добре. И ето го сега това нещо, както е така. Снимаме го така. Така. Трябва да сложим и гъто така. Ето как е гъто насам. Така. Ще не се получи, пак ще разправя. Малко трудно влиза, не знам защо. Не мога, че не виждам така. Втори път да пробваме. Иначе аз фактически обратно съм ви го казвал. Чакай, че се вижда с... Бърсвам фактически. Гето. Покажи го тук близко. Ето къде е гето. Трябва да бъде от тази страна, не от тази. Ето го къде е. Аз точно обратно съм го показвал. Ето го къде е. Чакай сега да назад. Ето го къде е. Затова не е искал да влезе в фактически петелчето. Не е искал от тук. Не тук. Добре. И започваме да го сглобяваме. Той фактически е сглобен, само трябва да сложим. Рамата. Много е стигнато, много е труден, изключителна сила. Няма отдолу нищо. Добре работи, заключва нище. Надолу. Добре, това е. От мен толкова, дано да ви е влязло в работа. Аз съм ви показвал погрешно, значи гето трябва да е лепо завъртено надясно, а не наляво. Ами, това е. Ето, пистолетът е готов. Стегнате. Добре. Толкова от мен. Ако трудно влезе иглата, значи може да не се разглобява, не е проблематично. Да речем да гърмите. Но повече изстрели, като стана виж, тогава може да се разглоби. Ако не можете да някакво ще дадете, не е проблем. Но като пробват и като ни бързат и няма никакъв момент. Ще се разглобите. Ето вече ще зареждам с патроните. И пистолетът е готов. За стрелба. Толкова от мене. Да сте живи и здрави. Дядо Божи да благославя всички. Ако има нещо, мога да отговоря на някой.
с радост. Искам да бъда полезен. Това ми е целта за нещо. Чао!